Добре дошли на строителната площадка на бутикова сграда Куп Кабакум. Това е декемврийският отчет за развитието на строителните работи. Както виждате, времето е хубаво и с всеки изминал ден напредваме към мечтания момент – завършването и връчването на ключовете на новодомците. Терасите и балконите са напълно завършени. Покритието е положено, придавайки завършеност и функционалност на сградата. Замазките на подовете са поставени, създавайки една солидна основа за следващите етапи от довършителните работи. Полагаме замазката на стените, което създава една стабилна основа за интериора. Работим активно по монтажа на парапетите на терасите. Комбинация от стил, елегантност и безопасност. Монтажът на електрическите и слаботоковите мрежи продължава, осигурявайки удобство и безопасна инфраструктура. Специално внимание се обръща на оформлението и завършването на общите части, които ще бъдат комфортни за всички бъдещи обитатели. Както виждате, строителството на бутикова сграда Куп Кабакум върви с пълна сила. Стремим се да създадем идеалният дом за живот и почивка. Следете нашите обновления, за да сте в крак с всички новости. Финалът е близо и скоро ще имате ключовете на мечтания дом.